Уважаеми господин Сидеров, уважаеми представители на ръководство на партия Атака, за нас е удоволствие да ви посрещнем в президентската институция. Да ви пожелаем здрава, мирна и успешна година. Както знаете, в президентската институция започнахме серия от консултации с политически партии, институции, обществени организации, така че да се търсят рационални решения за предстоящите парламентарни избори, които ще бъдат провеждани в една по-особена обстановка. Обстановката на пандемия, в която обстановка всички трябва да проявим повишена отговорност и активност, така че да съхраним и здравето на българите, и тяхното конституционно право на глас да бъде гарантирано, да осигурим прозрачен и честен изборен процес и доверие в него. Може би сте чули вече част от разискванията. Ние, разбира се, обобщихме широк кръг анализи, критики, предложения към нас относно изборния процес. Сутринта вашите колеги от управляващата партия гарантираха, че ще отворят изборното законодателство за адаптация към тази обстановка, за да може да бъдат гарантирани правата на всички българи в карантина и в изолация, така че да могат да гласуват. Съответно, ние предложихме и всичко, което е дошло към нас, да се разгледат и други промени. Евентуално гласуване по почтата на нашите сънародници зад граница, които ще бъдат в много затруднена ситуация да гласуват в редица държави. Да се осигури видеонаблюдение в избирателните секции, ако това не може да стане, да се разреши на вашите застъпници, наблюдатели, да могат да заснемат отварянето на урните, броенето на бюлетините, оформянето на протоколите, да се помисли как да се осигури по-справедливо присъствие, особено на по-малките партии, в медиите, особено в държавното, в националното радио, в националните телевизии, така че в тази обстановка, когато кампанията ще се води най-вече чрез медии, да имаме едно наистина справедливо разпределение. И разбира се, постъпи и предложение общинските избирателни комисии да бъдат включени в този процес, като междинно звено между секционните избирателни комисии и РИК, така че да няма струпване изведнъж голямо на хора в РИКовете. Освен това, да имаме разпределение на отговорността след много повече хора, още повече, че общинските избирателни комисии са постоянно функциониращи. И няма нужда те първо да се търсят членове за тях, а по този начин можем да дадем и по-голяма сигурност на един голям проблем в момента. Това е най-вече набиране на достатъчно наброй, включително и резервни членове на секционните избирателни комисии, тяхната подготовка и обучение, защото тези хора ще имат повишено натоварване. Първо, ще работят в условия на здравни епидемични мерки. Второ, ще трябва, така както решихте в Народното събрание, да извършват отчитане и на ръчен, и на машинен вод. Тоест ще имат повишено натоварване. Трябва да имат и още по-добро обучение в тази обстановка. Така че ще бъде интересно да се чуят и важно ще бъде и вашите предложения по темите. Заповядайте. Преди всичко ви поздравявам за идеята да се консултирате с всички партии, защото това е наистина нещо демократично. Ние като стари опитни политици, направо, как се казва, ще хванем бика за рогата, ще започнем с същественото нещо. Същественото е това, че в момента в България за изборите има около 600 000 фантома или мъртви души. Всички сме учили в училище, това произведение на Гогол, мъртви души. На времето аз като главен редактор на Демокрация, 90-91, публикувах статия на Михаил Константинов, уважаемия професор Константинов, и неговия тогава съавтор Николай Вълчанов. Той говореше за 500 000 фантома. Сега, господин президент, аз ви представям официална статистика. В НСИ българите, които би трябвало да имат право на глас, т.е. са над 20 години, не над 18, над 20, са 5 милиона 636 267.
В същото време в ЦИК показват, че има 6 221 729. Разликата е 585 482 гласа. Аз ще ви оставя тези данни, разбира се. Това е подробната статистика. Тоест, излиза, че ЦИК представя близо 600 000 повече гласа от реално съществуващите. Тогава какво правим? Какво значи да говорим за дата на избори, за така, нали, общи принципи, които са морално-етични, ако имаме това разминаване в числата? Аз ви призовавам, вие може да станете и да бъдете гарант за честността на тези избори. Нашата идея на Атака е да направим одит на агенция или държавното акционерно дружество инфообслужване, тъй като много се говори за секционни комисии, всички сме виждали чували с бюлетини и прочее, но ключа за бараката, както се казва, нали, разговорно, е в инфообслужване. Това е държавна агенция към Министерство на транспорта, фактически акционерен дружество с повече от 97-98% държавно участие и някакво частно. Но това е света светих. Никой не знае как там се назначават хората. Какъв софтуер се ползва за обработката, защото знаем, че още на времето един голям държавник, другаря Сталин, е казал, не е важно кой провежда изборите, как, кой ги брои. Там накрая се обобщават резултатите, с тези резултати, с които ти казват, ти ще влезеш, ти няма да влезеш. За нас е важно да се направи одит. Борда на директорите или там, борда на акционерното дружество, държавното, да се разшири и да влезат в него представители на опозиционни партии, на граждански движения. Тоест да имаме един надзор, защото сега това в момента е невъзможно. Никой не знае какво става в инфообслужване. Последните данни, които излизат, че са си купили компютри за 25 милиона. Какви компютри, за какво, що, какво ще правят на тях? Ние искаме да има прозрачност в инфообслужване. Това е едното. И другото е, което също е много важно, но това е основното, защото до сега аз проследих тук политиците, които идваха при вас, и те говорят малко така общи приказки. Не се концентрираме върху това. Тази държавна агенция, акционерен дружество, трябва да бъде поставена на одит, на ревизия, да се види там какви пари отиват, кой ги дава, какви хора се назначават, кой е в борда, кой може да бъде добавен в борда. И тогава да имаме вече наистина контрол върху изборите. Защото иначе каквото да си говорим, машинката за избори стои в едни ръце, знаем кои са. Може да си пожелаваме много неща, може да се появяват на терена нови партии и организации, но те няма да направят нищо, защото ще бъдат урязани и подредени в класация, която ще реши тази държавна агенция. Специално наблягам и тази разлика от близо 600 000 фактически несъществуващи избиратели, какво правим с нея? Тоест, трябва ли да има преразглеждане на избирателните списъци? ГРАО или ЦИК и така. Оттам вече ще дойде срока за изборите, защото сега виждам, че темата е на коя дата да се проведат изборите. Тези въпроси, ако не се решат, датата е подробност. Така е според мен, според нас, според колегите ми. Тоест, датата би трябвало да бъде подчинена, да бъде функция на решаването на тези въпроси. Одит на инфообслужване, решаването на въпроса с мъртвите души, защото това са мъртви души, близо 600 000. До сега аз не чух да говори някой за тях. 600 000 гласа са много нещо. 600 000 гласа, това са две средно големи парламентарни партии. Или 3-4 по-малки. Тогава за какво говорим? Значи нещата са подредени. Аз съм практик и прагматик. Моите колеги също.
Минали сме през много политически битки, затова говорим директно за нещата, които би трябвало да се променят. Вие може да станете гарант на това, като кажете искаме да направим това, искаме прозрачност в инфообслужване и да се види тези 585.682 гласа, които не са съществуващи реално, къде отиват, кой ги взима и кой ги разпределя. Ако този въпрос тръгне да се решава, аз мисля, че изборите протекат по много по-справедлив начин. Благодаря. Това, което казахте, е важно. В негова подкрепа да добавя няколко неща. Първо, този въпрос, който поставяте, той се поставя наведнъж и в публичното пространство, повдигат го определени журналисти. Преди една година, когато направихме тук срещата с Централна избирателна комисия, поканих представители на правителството, естествено не се явиха, но директорът на ГРАО, на Националния статистически институт, така нататък, поставихме и този въпрос. С отстраняването на мъртвите души от списъците. Някои разбират под мъртви души починали хора. Не става въпрос за това. Това е разговорен термин, да. Това, което получихме като уверение от ГРАО, беше, че те могат да започнат такъв процес, но той е изключително бемен, труден и само при поставена задача, разбира се, от изпълнителната власт. Този, който трябва да контролира изпълнителната власт, е българския парламент. Ние за това говорим отдавна и аз имам така противоречие с изпълнителната власт и с парламента, че парламентът трябва да изпълнява много по-активно, да ни кажа агресивно, своите правомощия по контрол върху изпълнителната власт, както е по конституция, а не обратното. Затова стигаме и до такива ситуации. При няколко дни на срещата пак поканихме директора на ГРАО, но нещата пак са в същия дух. Но рано или късно този въпрос трябва да се реши. По отношение на информационно обслужване, имаше интересна поправка в закона, ако не греша, октомври месец, в която вече се делегираха изрично правомощията пожизнено ЦИК не да възлага, ЦИК да предава за обработка резултатите всички от протоколите директно на информационно обслужване. Аз наложих вето, защото това означава пожизнен монопол. Естествено, ветото бе отхвърлено. Такъв подход към законови промени, все повече информационно обслужване се превръща в черна кутия. Защото ако всяка година ЦИК възлага обществена поръчка за организация, която да обработва изборните протоколи, тогава ще бъде ясно и обществото ще има реална информация и ще стои на дневен ред какво е функционалното задание към тази организация, какви са техническите спецификации, какъв е алгоритъмът, какво е заплащането и точно за какъв тип дейност отива. С това пожизнено вменяване на информационно обслужване, вече то не е обществен дебат. И накрая се стига до това затваряне, за което точно вие повдигате въпрос. За какво точно става въпрос, за какви функции, с какви средства и крайна цел на... По-точно тази черна кутия, в която се превръща, остава скрита от обществото. Аз нямам претенции, разбира се, към хората там, но законодателя ги поставя в такава ситуация. Но нека да го променим. Аз мисля, че ако въпросът се постави, темата се постави и тя започне да се дискутира, някаква промяна може да се постигне в срока, който е сега дори до 28 март. Ако не, тогава датата на изборите да бъде съобразена с това. Има ли прозрачност? Може ли да се направи одит? Може ли да се направи... Извинявайте, това е държавна агенция. Тя не е някакво частно дружество, да докажеш. Тук сега не можем да ви кажем търговска тайна. Държавно акционерно дружество. Значи подлежи на абсолютен контрол. Не може да се отказва
информация и каквото и да бъде осветляване във връзка с инфообслужване. За мен, за нас, това е основния фокус. Всичко друго е допълнително. Включително дори секционни комисии, РИКове, общински ОИКове. Те са нещо, което да, и там трябва да има контрол. Но все пак там е фокусирането. Така че ако насочим вниманието там и ако има обществено внимание, ако медиите обърнат внимание, бъдат така добри да обърнат внимание, аз мисля, че може да има резултати в това отношение. Благодаря ви за разбиране. Господин Шопов. Благодаря, господин президент. Преди малко, с Волен, като влизахме в сградата, си казахме, тук идваме от 1990 година по подобен повод, избори за Велико народно събрание при президента Петър Младенов и колко са изборите, на които сме не само участвали, ами в какво ли не качество. И много ли е ясен този изборен процес, като че нещата не са мръднали от тогава до сега, даже са станали още по-трагични с оглед на фалшификации. Ако забелязвате, за тази кампания от известно време започна да не се говори особено много за купуване на гласове. Да, гласове се купуват. За първи път се говори много за фалшификация. Нещо, което от Атака, тук са двамата ми приятели и колеги, ние го говорим от много-много години. Фалшификация. Не манипулация дори. Манипулацията на общественото се знае. Тя се осъществява чрез пропаганда. Това са демократични методи, тере позволени. Но нещата за мен са много тревожни. Защо? Защото някои хора се добраха се до редовни парламентарни избори, което означава, че те ще ги проведат. А щом те ги проведат, резултатът ще бъде такъв, какъвто социологическите агенции виждаме са направили списъчето. Първо, втора, втората партия с 2-3% по-ниско, третата, четвъртата, тук е ни, те са все системните, какво разбираме под системна партия, тази, която слушка, която папа, която приема порциите и така. И от тази гледна точка е похвално усилието ви, виждам, да се промени нещо в тази иначе трагична, предопределена и много фатална картина. А ако Атака е направила нещо и го прави, е да се опитва да разчупи този модел. И от тук нататък фалшификации явно ще бъдат направени. Как могат? Да, ще се борим с тях. Ето ние ви представяме един от начините за борба с тези фалшификации. Не е, че и други партии не фалшифицирах. Големи партии, няма да казвам кои. Даже има някакъв консенсус между някои партии. Едните купуват, манипулират чрез кметове в малките населените места, другите фалшифицират. И така се стига до определен желан резултат държавата да бъде управлявана по един колониален начин, по определена схема. Но, освен за борбата с фалшификациите, за да се променят коренно обществени отношения, до сега това е ставало 2-3 пъти, е имало надежди, но за да стане решителна промяна е нужна вълна. Ако няма вълна, нещата ще стагнират, нещата ще продължат да бъдат в обичайното русло и ще продължим с обичайните бури, ярости, фрази, заклинания, вълна. За това говоря аз. Когато Атака преди 15-16 години тръгна, тя създаде вълна. Една от трите, аз ги изборявам, вълни в българското общество за последните 30 години. Тя беше стопирана тази вълна, знаем как. Много можем да говорим по темата и по въпроса.
Затова аз поставям въпроса по този начин. Това са мемуарни въпроси. Да. Едвин Сугарев непрекъснато ме канеше да пиша. Да пиша, да пиша. А, но пиша, кой да чете? Борели, това е така. Господин Чуканов, вие нещо. Ако има някаква вълна, вие сте специалист по вълните, господин Шопов, само да не остане председателя на парламента с впечатление, че аз пак консолидирам някакъв опозиционен процес около себе си, аз съм длъжен като президент да изслушам всеки. И всяко мнение е ценно. Факт е, че в българското общество има акумулирана голяма енергия за промяна. Факт е обаче, как тази енергия ще бъде поведена така, че да доведе до някакъв прогресивен резултат, който да ни изведе напред, а да ни връща назад. Защото ние имаме случаи на връщане назад. Вие ги знаете по-добре тези процеси. И много ще разчитаме да има консолидация на волята, на усилията при повишена отговорност на всички политически субекти това да се случи. Всички имаме желание и интерес България да успява да върви напред и ние всъщност с вас и приключваме консултациите с парламентарно представените политически партии и това, което казахте е едно много добро обобщение. Че трябва така да се работи, че да вървим напред. От целият ваш исторически опит, пренесен в тези безкрайни български политически борби, но хората не искат повече да чакат. Хората искат да видят промени, възможно най-бързо. И политиците трябва да се умеят така да спечелят доверието на хората, че да не го пропиляват и да доведат до тези промени. Да. Господин Сидеров, това, което представихте като фантоми и тази извадка, тя се основава на публикувани данни, нали? Точно така. Другото, за което говорите, което е напълно нормално и естествено, предполага активна регистрация. И по този начин промяна на избирателните списъци, защото от двете срещи, които президента проведе само в рамките на една година с ГРАО, само да ви кажа в скоби, времената на господин Вълчанов отдавна се промениха, ние не видяхме воля за някаква инициатива от тяхна страна. За изчистване, говоря от името на институцията ГРАО, на списъците. Как вие виждате механизма по това, което в това направление, как може да се станат нещата, защото дори ако президента сложи най-крайната дата, времето не е никак много. Предположение, само да добавя това, което каза госпожа Йотова, предположение, че преброяването се отложи, а то е елемент от този процес. Аз не мога да дам сега окончателна формула, преди да се изясни защо има такова голямо разминаване между НСИ и ЦИК. Това трябва да го и двете институции да отговорят. Да ни кажат защо има такова огромно разминаване, близо 600 000, защото тук НСИ не отчита 18 годишните, навършили 18 години. Значи с тях ще станат 650 000, може би. А дали активна регистрация и това вече гласа е поправки в избирателния кодекс, за което нямаме време, защото едва ли не сме наивници и смятаме, че в близките 2-3 месеца това няма да се случи. Затова аз гледам към неща, които могат да бъдат поставени като въпрос. Да отговори ГРАО, да отговори ЦИК, да отговори НСИ, защо е това разминаване. И след което да кажем какво правим с тези фантоми. Господин Константинов, след като 90-та година, 91-та, мисля, че беше, ти дадох трибуна да пишеш за фантоми. Сега защо не говориш за фантоми?
Дори само въпроси да се зададат, те трябва да развиждат общественото пространство. Това е моето виждане, защото иначе виждам, че за друго няма време. Едва ли ще се променят неща в избирателен кодекс, законодателно и прочее. Така че това е което може да поставим темата за контрол върху изборите. Инфообслужване, мъртви души, секции, контрол. Това е единството, поне да се помъчим да направим нещо, което всички хора го искат, справедливи избори, да върнем българин към това, че има смисъл да гласува, че има смисъл да участва в политика, защото той сега казва, няма смисъл, всичко е наредено. Това е, знаете го, това е моята идея, тя е, може да изглежда идеалистична, наивна, но няма друг начин. Практическото е да поставим въпроса, не може шефа на ГРАО да казва, ами не знам, да дига рамене и да... Не може да не знаеш, чакай малко, трябва да бъде притиснат. Трябва да има гражданска преса към това, ама да се насочи там. Защото аз гледах всички протести, тук следяхме ги и всичко, само че те искаха някакви оставки, а не казаха къде е ключа, къде е централният фокус. Държавното акционерно дружество е в обслужване. Айде да видим там какво става. Айде да видим как се броят изборите. Айде с какъв софтуер. Айде какви компютри си купихте за 25 милиона. Практически неща. Значи могат да изглеждат заяждане, но не са. И оттам вече шефа на ГРАО, ако обича да излезе пред обществото и да каже защо има тази разлика. И тази разлика защо има? Не може да има такава разлика между НСИ и ЦИК. Няма как да има 600 000 хора, които ги има и ги няма. Това са въпроси, които трябва да се занимават. Ето, поставяме ги, медиите са тук, започнат да ги разработват. За мен това е, ако обществото тръгне да се тревожи по тези въпроси, вероятно ще изработи начин по който да... Иначе, ние знаем, че тук сега седналите, не можем да променим законите. Да, Народното събрание, но те са двама души, али нека ги сложим 5 човек от нашата партия. Аз не съм в Народното събрание, 5 година и нещо по много ясните причини, че нямам какво да правят там. Това Народното събрание не е народно, това е всичко друго, но не е. Да предизвикаме интерес към това как да се защитим най-основното право, правото да избираме и основата, базата на демокрацията. Аз бъдам неща говоря, извинявам се, но е така. Да се прицелим в конкретното. Иначе другото са приказки, как така, обществото да стане. Обществото не знам кога и кога ще стане прекрасно и красиво, вероятно никога на този свят материалния, но поне да направим това, което сме длъжни. Иначе за кого сме се... Благодаря ви за вниманието и извинявам за дългата... Аз мисля все пак да не отписваме българския парламент, че там нищо не може да стане. От мой по-кратък опит, много по-кратък от ваше, аз съм видял, че българският парламент или част от него, когато има интерес, може за много кратко време да направи чудеса. Да приеме закони, на които ние тук после се чуем как по-бързо да наложим вето. Така че и българският парламент може да направи много неща. Но аз ви гарантирам следното, че информацията, която ни предоставяте, ние ще я разгледаме задълбочено и там, където намерим основание, ще поставим въпросите, пред които институции се полага и съответно на общественото внимание. И целта на тази прозрачност като абстракция, за която говорим, и доверие, това е именно да остане абсолютно отворен този процес и да е ясно навсякъде в тази администрация кой какво прави, с какво и как. Тогава, разбира се, ще има и съответното доверие. Благодаря ви. Желая ви успех.